Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. И днес за по-голямата част от страната е обявен жълт код за екстремално високи температури. Високо става и рискът от възникване на пожари. Силният вятър и високите температури разпалиха отново вчера след обед пожара край първомайското село Искра. Новото огнище е в труднодостъпна местност и създава сериозни притеснения на хората, защото е в близост до крайните къщи. Пожарникари, лесничеи и доброволци вече второ денонощие се борят с стихията, обхванала 200 декара гора, сухи треви и храсти. Пожарът в Боровата гора над Карлово се разрасна вчера. Той обхваща площ от над 20 декара черен бор. Около 50 огнеборци, служители на горското стопанство и дирекция Централен Балкан се включиха в потушаването на пожара с пръскачки и ръчни материали. Заради труднодостъпния терен бе направена композиция от шленгове и бензинови помпи, за да се подава вода. Здравният министър издаде 3 заповеди във връзка с решението за удължаване на извънредната епидемична обстановка до края на септември. Отпада изискването за отрицателен PCR тест и карантина за пристигащите от Турция, Сърбия и Беларус. Същото важи и за чешките туристи. Възобновяват се присъствените учебни занятия в системата на предучилищното и училищното образование. Препоръчва се на работодателите при възможност да прилагат дистанционна форма. А според данните на един информационен портал, 76 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 4330 PCR теста. От началото на епидемията заразените у нас са 16266. В болница са настанени 727 пациенти, 65 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 170 повече за денонощието. 16 са смъртните случаи за последните 24 часа. Спокойно премина 54-та вечер на недоволство срещу правителството и главния прокурор в столицата. Протестът вчера започна по-рано от обикновено пред сградата на Европейската комисия под наслов «Широко отворени очи». Около 21 часа демонстрантите се отправиха на традиционното си шествие, което стигна до Орлов мост. За пореден път пред румънското посолство се събраха граждани, които не одобряват блокирането на възлови кръстовища от протестиращите. До момента те са внесли подписки в прокуратурата, в СДВР и в столичната голяма община. Сблъсъци между привърженици на управляващи и опозиция след изборите в Черна гора. Противници на президента Мило Джуканович, който спечели изборите, но вероятно няма да може да сформира кабинет, се събраха на протестно шествие в центъра на Подгорица. Те обаче се срещнали с симпатизанти на Демократическата партия на социалистите и се стигна до размяна на остри реплики и удари. Лидерът на най-голямата опозиционна партия призова своите привърженици да празнуват края на ерата Джуканович по домовете си, за да не се стига до нови сблъсъци. Румънското правителство оцеля при опит за вот на недоверие. Вотът беше внесен от опозиционната партия на социал-демократите, но в Камерата на депутатите и в Сената, където трябваше да се проведат дебати, не се събраха достатъчно народни представители, за да има кворум. От опозицията обявиха, че няма да правят втори опит за внасене на вота. Всички депутати от социал-демократическата партия, които не са се явили на заседанието, ще бъдат изключени от партията. Премиерът Лудвик Орбан заяви, че страната има нужда от стабилност и оглавяваното от него правителство ще продължава да се бори с пандемията и икономическите последствия от нея. Литва, Латвия и Естония налагат санкции на 30 водещи беларуски политици. Мотивът на трите балтийски републики е, че въпросните лица са замесени в изборни манипулации, довели до поредната победа на президента Лукашенко, а също и в подклаждането на напрежението по време на протестите в Минск. Сред лицата, които имат издадена забрана да пътуват до трите държави, е и самият Александър Лукашенко. Останалите държави от Европейския съюз все още обмислят дали да въведат общоевропейски санкции на Беларус. Завършваме с полезна информация за пътуващите у нас. Движението по автомагистрала Хемус в участъка от 416 до 422 км е ограничено в дясното платно посока Варна заради ремонтни дейности на асфалтовата настилка. Движението се осъществява двупосочно в лявото платно посока София.
И отново на автомагистрала Хемус, движението в участъка Шумен-Варна от 370-я до 375-я километър се осъществява с повишено внимание заради частични ремонтни дейности. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци. Още проверена информация ще откриете в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А след секунди повече за високите температури, които ни очакват от Павлета Терезийска.